Гледаме клипчета в YouTube. Този ми изглежда интересен. This ship is about to crash into the beach because when this boat was on its way to deliver cargo, it began to experience mechanical problems, leaving the boat unable to steer. But that's not the only problem. The boat was heading straight towards a beach and nobody was prepared for what was about to happen next. But quick, this spider will be in your bed tonight. If you don't like it, subscribe within 3 seconds. And finally, the boat stopped sinking on the beach. This ship is about to crash into the beach because when this boat was on its way to deliver cargo, it began to experience mechanical. Гледайте се. Аре бе. Вижте как спря, вижте. Видяхте ли? Добре, много ми изглежда това интересни коли. Я да го видя. О, what, каква е тая кола, бе? Какви са тия гуми, бе? О, това най-гадно. О, тази ми е кефи. И тази е леко странна. Това ме кефи, джиповете. Тази още повече. Не мога да разбера на тази каква е смисъл. Тя... О, я? Не. О, чакай. Я? Ей, неговия хак. Какво ще направи това? Всеки времето ехо. Манго. Те телефон ти падна, бе. Аре, ще разгледаме, долу ще гласуваме. Your network... Аз съм на 4G. Дай са... О, нека видим най-тъпите часа, врат. Това не е тъпото. Че. Тук, ако мине някой влак, или ще стане катастрофа, или ще излезе от релсите. Значи тук, ако се спусне някой дете, ще трябва да дойде линейка. Значи аз такива кафе машини съм виждал, как пръскат накриво. Или това каквото е. Но много такива има. Уникално, да. Той човек, защо се е изложил там оградата? Той човека, който иска да влезе, може да си мине така спокойно отстрани. Това е ненормално. За той къде му е мивката? Защо няма дъно? И това е... Да, разбирате. Добре, кой може така тъпо да е начертал линиите на пътя? Гледайте, това не е на правилно място. Виждате ли отстрани черното? Това пилено... Той не може да отреже пиле нарочно. Той му влезна нещо в колата. Ох, много искам да видя. Аз обичам такива титаници. Той кораб не е нормален. Къде навлиза той, бе? Къде навлиза той кораб? Ето, виждате ли там кръвчето? Тия хора падат. Буквално аз тук... Не знам. Просто аз натискам и каквото. Такива харесвам. Не, това е някаква игра. Аре, това, я. В това не разбирам. Разбирам. Вижте, отдолу има стълби. И по стълбите не може да се качи онзи. Какво трябва да е точно това? Може да пишете в коментарите какво трябва да е това нещо. Видяхте ли? Мата. Тук защо има някакъв, който пръцка и някакъв, който му се вижда пишака и
Добре, съжалявам за думите, ама... Тук не разбирам какво... Просто не разбирам. Тук се няма човек. Това в математика съм добър. Дай сега да видим обаче. 25 плюс 20, 50. 25 плюс 20, 50. 45? И е равно 80. Аз пък много съм прост. Аз сметвам 20 плюс 20. То е 25 плюс 25. Колега. Не знам кое да натисна. Просто което е повече, аз това го натискам. Бразилия? Кой не познава Бразилия? Моля! Кой го се озабе? Е нормално си. Кой ми е любимия ли питат? Рафълс? Но кой не му обича... Кой не обича Рафълс? Това не знам какво да гласувам. Не знам, но... Какво натиснах? Къде отидох? Добре, това беше от мен. Искам отново да ви покажа. Това е моя канал Анбро. Картинката. Тъй, че... Моля, абонирайте се. Това беше от мен, чао.